Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми заместник-кметове, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми граждани. Презастрояването в град Пловдив е факт. То продължава да расте, оставайки тежки последствия за градската среда, инфраструктурата и качеството на живот. За съжаление, през последните години общинската администрация не успява да отговори адекватно на тези темпове на растеж, което води до инфраструктурни дефицити, които поставят под въпрос устойчивото развитие на град Пловдив. Нито надземната инфраструктура, нито подземната инфраструктура, нито транспортната система е в състояние да поеме увеличаващия се брой жители. Липсата на стратегическо управление задълбочава тези проблеми, което води до различия в качеството на живот между отделните квартали. Доколкото едни райони се развиват динамично, други изостават. Това, уважаеми колеги, поражда социално напрежение и неудовлетвореност сред гражданите. Уважаеми колеги, имам усещането, че администрацията е абдикира от основните си задължения. Но не е късно. Не е късно, но и трябва да се вземат непопулярни трудни решения. Спешна ревизия на общия устройствен план. Частични промени на общия устройствен план. Използване на всички възможности в ЗУТ-а, които позволяват рестрикции и урегулиране на строителните процеси. Дори спешна необходимост от въвеждане на мораториуми върху критични зони. Пловдив в момента не е в състояние да поеме нарастващите нужди на своите жители. Когато слушам за проблемите на Париж, Токио, Ню-Йорк, Венеция, които изглеждат достатъчно далече от нас и достатъчно развити, но проблемите, с които те се сблъскват, започват да оказват съществено влияние върху градската среда и инфраструктура в Пловдив. Оказва се, че голяма част от жителите, от хората, които използват градската среда и инфраструктура, не са жители на Пловдив. Тези хора не са граждани на Пловдив. Тяхният финансов принос е никакъв или минимален в бюджета на община Пловдив. Но за сметка на това натиска върху използването на публични ресурси, улица, обществени услуги и комунални съоръжения нараства непрекъснато. Този процес трябва да бъде взет под внимание много сериозно от администрацията, защото в противен случай продължаваме да изпадаме в тежки проблеми. Когато, колеги, говорим за частния капитал, аз съм последния, Господ ме е свидетел, че никога няма да спра стопанската инициатива. Но когато е поставено на карта благото на обществото, аз ще взема правилната страна от народа и за народа. И ако Пловдив не предприеме бързи и навременни мерки, рискуваме град Пловдив да изпадне в капитулация. Признаците са на лице. Имаме нарушаване на баланса в градското развитие, постоянно влошаване на качеството на живот, а това ще доведе, уважаеми колеги, до тежки дългосрочни последици за бъдещите поколения. Когато се гордеем с икономическото развитие на град Пловдив, тъй като аз съм от хората, които много често дава пример за развитието, за икономическото развитие на град Пловдив и участвам с него, създавам брутен вътрешен продукт. Но тук проблема, който възниква е, че този икономически растеж започва да се приема не като положителен пример, а започва да се дава като създаване на хаос. Тази икономическа динамика принуждава да строим сгради, но забравяме за хората и градът. Преди да завърша своето изказване, искам да отправя едни определени препоръки, които касаят цялостното развитие на община Пловдив. Първата е към управлението на общинската собственост. Наясно съм, че при управлението на общинската собственост има сериозни дефицити, които водят до дисбаланси в приходната част на бюджета. В тази насока им препоръчвам да започнат да мислят върху използването на статуса на учредяване на ограничено вещно право възмездно, тъй като това ограничено право на ползване не е регламентирано
не е регламентирано и не е ограничено, както са ограничени облигационното право на ползване в Закона за общинската собственост, а се приемат общите правила на Закона за собствеността. Втората поредна препоръка, която бих искал да отправя към общинската администрация, е да започнат да променят всички наредби, в които са определени таксите в левове, тъй като най-вероятно всички са наясно, че има приета нормативна уредба, която касае превалутирането в евро, за да могат да се вземат навременните мерки и да бъдат изписани и таксите в евро. Историята, уважаеми дами и господа, обича смелите. Благодаря ви за вниманието.